Първата световна война е конфликтът, в който българската армия постига едни от най-гръбките си победи в своята военна история. Тутракан, Добрич, Курт Бунар, Карапелит и Кошмар, Дойран, Кенали и завоя при Черна са само част от победносната съкровищница на армията ни в този кръвопролитен световен конфликт. Фокусът на моето изследване е малко далеч от тези геройски победи. Вниманието пада върху една прослойка от обществото, която изиграва важна роля за запазването ни като нация по време на османското владичество и спомага за възобновяването на България не по-малко от комитетите на Дякона, идолата на револверите и острията на сабите на Раковски, Ботев, Караджата или Хитов, а именно българските свещеници. Изследването ми разглежда проблемите на българското духовенство в Добруджа в часовете преди и по време на военните действия на Добруджанския фронт. За разработката на проблема използвах документи, съхранявани в отдел Държавен архив Русе, фонд 43К до Ростовско-Червенска митрополия, като се старах да разгледам няколко епизода от живота на хората в Расо. Първият епизод е отношението към българските свещеници от румънска страна. За сведение съм ползвал писма на свещеници от селата Сарсалар днес Зафирово, къде кой днес Малък Преславец и Старо село. От тях се разбира, че не всички расоносци имат късмет. Свещеникът от днешното село Зафирово бива изгонен от румънската власт още през 14-та година и намира своето препитание в пределите, както я наричат тогавашните добруджанци, Стара България. Това, разбира се, злочестие към този момент за него, всъщност е късмет, за да не осъзнае румънските жестокости, които биват причинени на неговите събратя. Останалите два разказа подчертава точно това. Свещениците от Малък Преславец и Старо село биват задържани и откарани в Румъния, където биват превозвани с животински вагони, държани гладни и на открито при лоши атмосферни условия. Следващия епизод ни прехвърля малко след гръмките победи на българската армия и съюзниците и в Добруджа. В върнатите в пределите на българската на България земи на дневен ред излиза нов проблем за Доростолско-Червенската митрополия и в частност митрополит Васил. А именно липсата на български свещеници в Добруджа. Добруджанци бързо осъзнават нуждата от духовни лица в населените места и започват да изпращат писма до негово високо преосвещенство Васил с искания за назначаването на такива лица в населените места. В кампанията прави впечатление, че се включва и културното дружество Добруджа в София, което е дислоцирано. Така, третия поред епизод представя етапа по набирането на свещенослужители от различните митрополии, които да отидат да служат в новоосвободена Добруджа и тяхното разпределение по населени места. Дал съм такъв списък в своето проучване, така че там ще може да бъде разгледан. Друг основен момент, който съм разгледал, са сведенията на енорийските свещеници по места, изпратени до митрополита в Русе, относно състоянието на църквите и положението в тази наскоро освободена част от българското землище. Прави впечатление, че в повечето населени места християнските молитвени домове са в добро и приемливо състояние. Има такива, които са пострадали от бомбардировки, такъв е храмът в Тулча, но има и незасегнати. В писмата на свещениците дават информация и за населението относно народността им, а също така и споделят за трудностите, създадени и от нашите съюзници. Пример за такава трудност, която трябва да се справят българските свещеници, е определен на празничните дни в Добруджа с заповед на Макензен. От това, разбира се, произхожда проблем, тъй като са откроени всички неделни дни и само 8 по-големи празнични дни, а при православното християнство големите празници са малко повече. Друг огромен проблем, който се поражда от действията на нашите съюзници, е, че немскоязичните войски се позволяват да поставят някои храни под свой контрол. Такъв пример е рибата. Поставянето на храна под контрол в мирно време поражда проблема във военно при оскъдността на храната, това се превръща в трагедия. Последният разгледан от мен аспект се отнася за отношенията между светската и духовна власт, като участие е засегнато и напускането на Добруджа от българските институции духовни и административни с края на Първата световна война.
Относно породеното напрежение между двете власти, то се проявява заради детайлното неразбиране на каноните. В желанието си администрацията да реши бързо всички проблеми на местното население, тя пренебрегва каноналните особености на духовната власт. Разбира се, смиреността на хората в Расо не позволяват напрежението да ескалира. Не след дълго идва края на войната, с този край настъпва и края на властовите представители на България и на България в Добруджа. Любопитното е, че свещениците, пример за такъв свещеник е този, който служи в Тулча, напуска с молба към Бог да може скоро тези земи отново да се върнат, за да може в пределите на България, за да може той отново да се върне в този край и да служи отново. Благодаря за вниманието. Благодаря.